Имаш дългове ли? Тогава кажи тази дуа и ще се отървеш от тях. Ето една хубава молитва за изплащане на дълг. Тази е първата. Ще последват още две. Айше, радиалаху анха, предава дуата, на която я е научил пророка, салалаху алейхи веселям, и казал: дори да имаш дълг колкото планината Ухуд, ако продължаваш да се молиш, Всемогъщият Аллах ще ти помогне да изплатиш дълга си. Дуата е следната: О, Аллах, премахващия мъката, отговарящия на дуата на страдащия, милостивият на този и милосърдният в отвъдния свят. Смили се над мен и ме обгърни с милостта си така, че да не се нуждая от милостта на никой друг, освен от Твоята. Спаси ме от дългове и не ме оставяй да забурчнявам. Амин. На арабски: Аллахумме фариджел хемми, кашифел амми, муджибе да'ветил муттаррин, рахманет дунья вел ахирети ве рахимехума, енте тархамуни, ферхамни би рахметин тунини биха, ан рахмети мен сиваке мин халкике. Аише, радиалаху анха, е казала, че дължала пари на някаква жена и много се срамувала от това. Тя започнала да чете тази дуа и за няколко дни Аллах я дарил с препитание, което не било нито от наследство, нито от милостиня, и върнала дълга си. Абу Бекир, радиалаху анх, разказва, че бил затънал в дългове и бил много притеснен за тях. Няколко дни след като прочел тази дуа, той казал: Аллах ме дари с толкова много благодат, че изплатих всичките си дългове. Иса, алейхи селям, също учел на тази дуа учениците си. И изпрати тази дуа на близките си, за да им помогнеш и на тях. Последвай религия ислям, за да научиш още много полезни дуи.